Спа. Ето момчето. Ето, заповядайте. Заповядайте, господин императоре. Благодаря ви. Тракийски спа култов комплекс. С бръче да бобо, с захарчето, с малкия орел и с белия вълк. Решихме днеска да дойдем с бобо да се топни в императорски басейни, да натоплим малко мощи, кости, да отпустим тяло, да починим, да релаксираме. Ето тук брачет, брачет. Ей! Здравейте! Може ли само тук едно кадро да ти направя за спомен на баба Станка? Така, е така, влез вътре, влез. Ето брачета, тук ще го подготвим. Спа хотел Старосел. Ще му направим ритуал за тяло. Винов улит специално с козметика за почистване, хидратиране и стягане на балансирано тяло. Брачет, мой да се обличеш и след малко да влезеш.